Ние в Център за приобщаващо образование работим с много български училища отдавна и смятаме, че качественото образование е приобщаващо и то всъщност няма алтернатива. Приобщаващото образование е всички деца да получат добро образование и качествено образование. Много ни се иска, да бъдат в общата среда, но им е много трудничко. Нашите паралелки са много големи. Всеки един е различен. Децата, които имат специални потребности, имат нужда и от повече индивидуална работа. Има вероятност родителите да кажат защо ще работите с моето дете, то няма никакъв проблем. Вие го изкарвате болно, глупаво. Българското училище все още не е подготвено, за да може да бъде качествено образованието за всички деца. За да могат учителите да се справят и управленския екип във всяко едно училище, с това то да стане приобщаващо училище наистина, е необходим модел. Центърът за приобщаващо образование заедно със своите училища партньори за първи път в България структурираха училищните процеси, практики и политики по начин, който отговаря на новата реалност и очакванията за подкрепа на всяко дете, независимо от различията му. Моделът за приобщаваща училищна среда включва 4 основни области на развитие. Всяка област съдържа набор от практики, от които училището избира върху кои да работи приоритетно, съобразно ресурсите си. Приобщаващото училищно управление играе ключова роля за това какъв е климатът в училището, доколко той създава условия за екипност, толерантност и подкрепа напредъка на всяко дете. Отговорност на ръководството е да се погрижи за това екипът, учениците и родителите да имат обща посока и ясни цели. При преследването им то трябва да осигурява различни форми на подкрепа за педагогическия персонал. Учителят е ключов играч в полето на приобщаващото образование. Негова основна задача е да стимулира и подпомага процеса на учене на всяко дете. За да го постигне, е много важно да познава добре силните страни и затрудненията на своите ученици, като подбира разнообразни методи на преподаване и оценяване. Заедно с останалите членове на училищния екип се координират съвместните усилия и се насърчава наличието на позитивна атмосфера и добронамереност в класните стаи, които трябва да са подредени по начин, отговарящ на конкретните методи на преподаване. Безопасността е първото и най-важно условие, на което трябва да отговаря едно училище. Като страна по закрилата на детето, това трябва да е негова изходна точка. Приобщаващото училище отчита всички външни и вътрешни рискове за благосъстоянието на учениците и по-важно, може да ги управлява. Въвеждането на конкретни правила, разписването и приложението на адекватни процедури за докладване на опасени инциденти, свързани с закрила на детето, могат да спомогнат значително за изграждането на безопасна, позитивна и окуражаваща училищна среда. Партньорството с родителите е четвъртия, но не последния по важност елемент от основните области на училищното развитие. Важно е екипът да има еднакви очаквания към родителите. Начинът, по който те се чувстват в училище, е ключов за това доколко и как ще се ангажират с живота там. Ако имат позитивни емоции, ако се чувстват добре дошли, ако са добре информирани за разнообразните възможности и инициативи, които училището осигурява, по-голяма част от тях ще са отворени за партньорски отношения. Няколко са основните стъпки за въвеждане на модела за приобщаваща училищна среда. Анализ на училищната среда, избор на приоритети и поставяне на конкретни измерими цели, формиране на екипи и разпределяне на отговорностите, изработване на план съгласно избраните приоритети, работа за реализация на плана, проследяване на напредъка. Идеята на всички ни е да кажем един ден, нашето училище наистина е приобщаващо училище, приема се различието. Развитието на екипа беше най-доброто, което се случи. И това нещо всъщност ще доведе след себе си ползите и за децата. Винаги съм се питала дали ще се справя. Въпреки на толкова години трудостаж. Днес вече съм по-спокойна. Човек може да постигне голям резултат в живота си, не само в образованието си, а и в реализацията си по-късно, само ако умее да се приобщава и ако умее да приобщава. Ние се опитваме да учим децата да губят. Нещо много трудно. Всеки може да губи, силен е той, който става после и тръгва напред. И много ми се иска един ден, като стана стара и като ако срещна някой от тях на улицата, да видя, че е станал
пълноценен гражданин. Човек, който се оправя сам с живота си.